Продължаваме с една любопитна и полезна информация за всички жители и гости на София. Всеки ден група млади ентусиасти предлагат безплатна туристическа обиколка на столицата. Туровете се посещават най-вече от чужди туристи, а още за нестандартната инициатива вижте в следващия репортаж. Вече половин година група младежи разкриват на гостите на столицата красотите на нашия град. Дори и в най-лошото време, напълно безплатно. Вече сме 7 човека, които развеждаме чужденци из София и сме радостни да отворим София за чуждестранните и посетители. Всеки ден от 6 вечерта, а през уикендите и в 11 сутринта пред съдебната палата ще видите човек с табелка Free Sofia Tour. С усмивка той е готов за няколко часа да ви накара да почувствате София отблизо. Кандидати има дори и в най-лошото време. Аз имам един случай, когато в почти проливен дъжд имах един ентусиаст с дъждобран, който го разхождахме 2 часа. Обикаляме главните забележителности. От тук минаваме през Света неделя, през банята, джамията, президентството. Групата продължава през целия център на столицата, а финалът обикновено е в някое уютно заведение. Обиколките привличат интереса и на столичани, разказват още младите гидове. Днес обаче екипът на Календар попадна на чужденци. За България съм чувала, че е богата на история. Освен това, храната и вината тук са отлични. Целта ми е да опозная София и най-вече да видя как градът се е развил след падането на комунизма. От 3 години съм в България, обаче нищо не знам за София и реших, че днес ще дойда да науча нещо ново за този град. Туристическите каталози често описват София като опасно място. Тези нагласи обаче изчезват в момента, в който чужденецът опита традиционния български боб или пък световно известната шопска салата. Шопска салата най-много ми харесва. Пържени картофи, българите много знаят как да ги прави хубави. Сирене по-шопска и много ям през зимата. И още нещо традиционно, в края на всяка обиколка идва време за снимка. Един емоционален спомен от София.